да не се допуска прехвърляне на дялове на дружество на трети лица при започнало ревизионно производство. Това предвиждат промените в Търговския закон с вносител Корнелия Нинова, приети единодушно от депутатите на първо четене. Според вносителя, все още е възможно недобросъвестен работодател да прехвърли своите дялове или фирма на трето лице, което е очевидно неплатежоспособно и по този начин да ощети както кредиторите, така и работниците в предприятието или фирмата. Цели се прекратяване на порочната практика фирми с задължения, предимно към Националната агенция за приходите и с неизплатени заплати, да се прехвърлят на малоимотни или социално слаби граждани, от които кредиторите не могат да съберат вземанията. До две седмици ще излезе докладът за финансовото състояние на държавните болници, съобщиха от пресцентъра на Здравното министерство. В началото на октомври бившият здравен министър професор Николай Петров поиска отчет от всички лечебни заведения с 50% държавно участие за договорите, които са сключили с външни фирми. Години наред не е имало системност при управлението и контрола на голяма част от държавните дружества. Показателен пример за това е областната болница в Ловеч, констатира министърът на здравеопазването Кирил Ананиев на разширена среща за състоянието на лечебното заведение. Целта на доклада е да предложи дългосрочни и работещи решения за функционирането на държавните лечебни заведения, посочи министърът. Животновъдите са взели най-много европейски субсидии за инвестиции в стопанствата си – 150 милиона лева. Производителите на плодове и зеленчуци са получили 136 милиона лева, следвани от биопроизводителите – 133 милиона лева, показват данните на Държавен фонд земеделие. Мярката за инвестиции в земеделски стопанства е една от най-атрактивните за фермерите. Към края на септември 2017 година по подмярката са сключени 939 договора по първия прием, по които одобрената субсидия е 365 милиона лева. Общо безвъзмездната европейска помощ по мярка 4 – инвестиции в материални активи – е 613 милиона евро, от които до момента са договорени 325 милиона евро, показват данните на Държавен фонд земеделие. До 80% намаление на дрехи, обувки и техника обещаха магазините по повод предстоящия Черен петък. Той ще започне в нощта на четвъртък срещу петък на 24 ноември и ще продължи чак до понеделник вечерта. Експерти предупреждават да внимаваме, когато пазаруваме в такива дни. Първата заблуда е, че много магазини предлагат на промоция стари колекции или стоки, които залежават в складовете им. Може да има спекулации при намаленията. Например, търговецът да обозначил 50% отстъпка, а всъщност да не е толкова, обясни Богомил Николов от Асоциация Активни потребители. Затова първо трябва да проверяваме предварително каква е истинската цена на стоката.